Къде биш? Не, нямам. Имам растат ми красти. Не сте ли имаш пътки, брат? Бах, майка. Имам тук два брашляна под ногтите и един фикус. И колко пътки имаше? Доста ли са? Две, ама пак ме убиват. Анта е каруцарско чуване номер 2. И да се Аз съм каруцарски пелера. Ой! Ой! И засилвай! О, пусти май! Е, пакава! Бой, идвай! Няма без милост! Бяга! Ай, няма бе! Анта е валка, бой! Yes! Войни са! Много са бързи, брат. Ти го пераза! Добре, бе! Майке! А кога убиха трима човека, бе? Ти ко правиш на бота, бе? Момче, дай бързо умирам, брат! Но какво правиш? Слотен ли си, бе? Оу, шит! Shit, mate! Shit! Shitmate, се казва. Fuck! Връщам се, брат, нимай бе, връщам се. I'm Айде, бе. too fast, bro! I'm too fast! Застой пред нея, бе, самут! Мам, стара. Ако не бях аз... Да не е някъде там. Какво? Може ли да ти кажа, че няма на къде да бягаш? Мамка Ау, му. брат, ако се измъкни, не знам. Нищо. What the fuck? Видя ли го, бе? Make the ground shake. Майка ти опитката Николае! Нали сте братири, какво го чуваш? Бе, раз, тума късно е! Брати, той беше дъбстеп игнайт. Ака. Пизде, о, секю! What the fuck? Не можа да мина през стената. О, пиеско става. Изненада! Кой изнада ще изнасилят и сега